Когато знаеш, че банята не е напълно изсъхнала, използвай двукомпонентна хидроизолация, а не готова паста, защото готовата паста запечатва и има възможност да се отлепи, ако не е напълно сухо. Преди да преминеш към полагането на тази хидроизолация, навлажни основата. Тази хидроизолация се нанася по-трудно и по по-различен начин, отколкото готовите пасти, но компонентните хидроизолации. Така че обърни внимание на тези детайли, прочети хубаво техническите характеристики на продукта. Смесването на тази хидроизолация, компонент А и компонент Б, стават, когато не ви е нужно да изсипете цялото количество, е хубаво да се направи на око, за да може да се разнася хубаво с баданарка или с мече. Препоръчвам да го нанасяте с мече и с нож за шпакловане, както се нанася шитрок. Може би ще ви бъде по-лесно. Тази хидроизолация се нанася много по-трудно от обикновената, така че внимавайте и се подгответе с търпение. Аз накрая тук в видеото не се вижда, но по-голямата част я нанесох с нож за шпакловане от 40 см. Така че намерете вашия вариант и се подгответе с търпение. Ето и финалния резултат. Хидроизолацията, която използваме тук, е Aquamat Flex на Isomat. Поръчай на emeister.com.